Уважаеми зрители, бихме желали да споделим с вас разказа на една майка от Германия, заблъскала се лице в лице с проблематиката на програмите за сексуално възпитание в училищата. Когато отидох да прибера сина си по-рано от училище, понеже имахме час при лекаря, седяха всички деца от първи клас в затъмнената класна стая в кръг на земята. Както 7 годишният ми син ми разказа, те са играли в този момент на показване на части от тялото. След като узнах, че по инструкции на учителката са показвали децата дупитата си и половите си органи, звъняха в мен всички възможни алармени сигнали. Аз информирах и някои от родителите на другите деца от класа с намерението заедно с тях да се противопоставим на това. Целта ни беше да изявим пред ръководството на училището желанието ни пред децата не е незабавно да бъде спряно ранното сексуализиране. Ръководството реагира изключително агресивно. Мен ме обвиниха, че съм подала умишлено оплакване в полицията срещу училището и целенасочено срещу учителката водила занятието с цел да бъдат обвинени в сексуална злоупотреба спрямо децата. Такова оплакване от моя страна въобще не съществува. Възоснова на това последва изказването на ръководството, че то се вижда принудено да повдигне срещу мен обвинение за оклеветяване. Ще стане сигурно интересно с какви свидетелски показания и доказателства ще бъде заведено това обвинение. Преположение, че от моя страна никога не са последвали изказвания в този смисъл. Аз съм само една от много майки, които се противопоставят на просвета от този род. И все пак това не е достатъчно. Нужни са много повече, които смело да се изправят в тази страна и ясно да кажат не на ранното сексуализиране в училищата.